на някой друг. Може да си хванем гаджета, не благодаря. Не ми трябва. Не знам дали на теб какво, дали на мен. Те не си купувам. Не, бях на работа. Какъв купувам, Георги? Абсурд. След работа най-хубавото нещо, което мога да направя е да ям един дюнер. Много ми е вкусно да ям дюнер след работа. Все едно никога не съм яла, така го усещам. Много ми е вкусен, между другото, иначе ако тръгна сега да ям някакъв дюнер, няма да ми е толкова вкусен, колкото примерно след работа. Трябва да си взема хитска и имам една. Терея. Аз имам цигари. И аз ще пиша да пъпка. Пак ядах. Аз ще служа грейката. Да, служи се, защото на сянка е студено. В смисъл, на слънце е много топло. Много топло ми става с фаяки, но на сянка е студено и после ще захладне още повече. С нощи ми беше много студено. Превзели габана. Не съм ходила между другото преди. В смисъл, откакто е. Азис мина. Вчера беше. Азис мина. Вчера беше. Край. Емилия кога беше? Не знам. Здравей. Май Емилия гледах вчера. Не знам. Трябваше вчера да отидем. Вчера бях на работа, бе, човек. Как да отидем? Можеше след 1:30, примерно. Да отидеш да запалиш ти резервацията, аз да в 1:30. Оле, не край, на 23 човек. Къде работиш? И Яворчо. Няма да студентско парти. Къде? Габана. Студентско парти. Какво? Диджей Дамен и Яворчо. Тъпа работа. Сряда. Сряда. Плиз. I love you, моля те. С кой? Двете е бил майката. Не базикам се. Нави там някой от твоите и... Аз ще ги навия, ама няма да свърши добре. Защото много пари пръскат и много... Какво те интересува? Да си пръскат. Аз няма да пръскам. Че няма пръскаш, ама накрая ще стане така, че не мога да платят сметката и пак аз трябва да им плащам. Що? Защото миналия път така стана. Пръснаха всички пари за балони и какво стана? Ставаш и стръгваш. Да, то така става. Как сме добре. Никакни тогава някой нормален. Нямам нормални приятели. Емилия на 25-ти, Галена е на 24-ти. На Гален не ми хареса много. Що? Защото ходих по морето и... не диджей Дамян. Много си сладка благодаря. Къде е това? Не знам. Калфер. Да. Здравей. Добре. Здравей. Ти би ли скачи такава снимка? Никой е това. Много момиче. Не е окей тази снимка, не ми харесва. Мисъл, грозна е. Да отида на Лидия. На Лидия бях, между другото, на рождения ми ден Лидия пя. Кой ми го причини? Взимай, аз с тях не говоря. В смисъл на здраве и здрасти сме само. Кой е това? С едни от квартала. На 19. От Калфер ли си? Не, от Пловдив съм. Галини 10-та сряда. Nevermind, това е минало. Какво гледам? Медия на 23-ти. Джена на 21-ти. Secrets. Добре, аз на Джена съм ходила, на Меджи съм ходила, на Лидия, на Емилия не съм ходила, където казваш. На Емилия е скучно, аз съм била. Не съм била на Емилия. Мога да ти кажа, че само стоях и даже не знам за какво си платих в хода. Хайде! Оставям ви, да се пуснем пак, защото отиваме да ядем нещо. Хайде, чао.